Se a que é gratrada assim, mano. O Bubigeroi e. O Gnaki, o Vrakitani. Primo, deixa Gekko. Gekko, eu não могу ver, mano. Gekko é някаква мангавач, брат. Гекко не мога, не мога търпа Гекко, не мога дишам Гекко. Нали? И от двата отбора има. Да, а пък виж, виж Дедо, брат. Дедо е хард смаш, ето така. Дедо е хард смаш. И не мога да играй. Макар че е много, много и гнушно, като вземе с лута си направо, ми иди да повърна. Е, всеки път това паща. Всеки... Аз искам Дедлок. Искаш ли я дам? Не знам дали мога ти я дам. Мога да игра с Дедлок. Алиле, отидах си в коша. А, пусти! Де... Защо винаги първо мене виждат и ти убиват? Мале, забрах по игра. Бъди, беги, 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 беги. Това само той мой си ги убира. Между другото има Ghost. Добре. А, това не си го видяла, нали? Точно тебе гледах. Ка... Какво? Гекко е на някакви астероиди. Стреля по стената и изведнъж един ми то умира. То знам витамин. Имам витамини, я. Аз ти казвам, нещо го има. Аз вчера като читвах на CSGO не бях толкова обвис на смърфа ми. Не, може да му ляя нищо, може просто много да лага. Колко DP... А, няма 60, 50, 60... DPI има. Не, DPI е пинг. Оп, там имаше някой, дето излезна. Какво правим тука? Умрех си. Не съм. Ето, как ни оцели главата! А, още се умра. Зад нас? Зад нас, зад нас. Не, не, не! Какво? Ама как ще играй с Один, бе? Или това е рест, не знам, забравих. Не. Ой, чакай, играй с... Один, май, Арес бе... Не, о... Сега ще какво е това. Арес ми играй! Как ще играш с Арес, бе, брат? Кой нормалник играй с Арес? Втори рунд. Тъпия си и щехня. Ако правим тук, аз съм с бомба, кой е с бомбата? Не знам, няма, не искам да съм аз, но пъти ще трябва да съм аз. Не, Гекко трябва да е, може да такова бомбата с геройчето си. А, да. Те има малки водни лайна. Да. Как си още жи... Ми взе кила. Не, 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 не го бити, не го бити! А, оти си! А, мата го оцели, бе, брат, аз съм много точен, бе. Ах, тази глава много ми хареса. А, има някой. Гекко, що повръщава? Повръщава се. Искам аз. Няма да съм аз! Или no не. Не, no не, скоп. Не, не, не. Добре. Ух, стреста ме. Имах вандал, някъде на зале, не знам къде. Мале, мога да си купя оператор. Да си купя ли един? Не. Вей, трябва да им кажа до име тука. Гледай сега, как отивам там, скачам, пускам си дрончето
весь от другата страна. Ме ма слушаха. Защото имам паратур. Защо не е никой? Бе този Majestic Knowscop. В главата, Knowscop. Majestic. Аз между другото не вярах, че тон Knowscop ще го хитна. Ай, дефюза, дефюза, дефюза! Аз знам, че е фюзър. Бягай! Няма успе! Ама как ни го убих? Видя ли патрона къде отиде? Да. Много... Това е интересно. Прекалено... Ала са пак це. Защото патрона ми е в него, ама всъщност не е в него. Пък на Геко не е в него, всъщност е в него. Та игра е... Що не дойдеш ли це? Защото съм с оператор, какво ще правя на ци с оператор? Че греша гълчето! Е там където в момента ще трябва да стрела. Нали така? Да бе, да. Аз знам къде ще стрелим стрела. Точно така. Не, аз горе на то, до тук, дади си го наби фан. Бе, имам само 3 кила. Аре, планкирата. Зад нас? Ами ти съпни вратата на бържа. Еми... О, не! А, имам заложен оператор. А ние защо? Защо не мога да изберем един същи герой? Аре сме фул рейн на тим. Защото не можем. Аре сме фул рейна тим. Не става. Аз искам да сме фул рейна тим. Ама няма как да стане. Аз ще успея. Е, ще го даде на рандом. Или... Чегувам се, бе. Знам, че не може. Ако можеш да е много, много... Яко. Малумно. Не, яко. Не, ще да си е малумно. Някой щупи стената. Мале, не, аз съм нуб. Не. Отказвам се да игра повече с оператор. Ама някой не ми помага. Бе, как ти мога да ги стрелна, бе? Оф, не. О, не. Дори... Трепене ми ръката напиша най-страй. Опа. Знаеш какво игра Ghost и Light Armor? Не бе, без музик. Сова лунц оператор. Бе, искам да дадох ни да дропна оператор. Нахо аз идвам за гепкото тук, защото съм с Маршал. С какво си? А, Майя. То гепкото вика, че умираме, човек. Майко ще умра. Ей, как ти го убих? Дори не можа да го стреляна.
като замислиш хората летят за чрез силата на въображението. Защото някой се... Всичките... имаме лут. А, да. Добре, пуши всички. Ама ти двата добро са те, майко мила. Всички си имаме. В кое? А, окей. Не, в мене спайка, радвам се за което. Беше в мене, ама му го фърлих. Видях го и е пинкнат. Той сега ще дойде тук. Почти. Не се получи. Оп, ето го. Ей сега идвам. Ей сега идвам.
върнах се. Добре. Аз скоро влезем в GTA. Мислиш ли? Ай, добре, какво трябва да направя? Оп, зад вас. На врата. Не, не тука. Вършай се. О, не, защо ти така се направи сега? Ех ще оператора? Да. Чакай. А, просто го... Давай, да. Няма проблем. Мале, Рейна, знаеш колко ми миличко каза, тек, йо. Нъп. Каза нъп, а? Каза нъп, а? Сега ще кажа, да, дедлок. Бял. Бил байт. Опа! Марс, как ме удари, бе? Один, бягай! А, не, това е раз май. Яша! Не! Между краката ли му мина? Не знам. Много малко секунди сидя с прозрачността, бе. Но не съм нърфнал и Рейна случайно. Айде, нетворк проблем това стана. Чакай, аз ли? Той играе ли? Проблем! Да, върнах се. Чуваш ли на мен? Да. А, добре. След тази игра ръпна, върти да върти кубе. Аре. И си въртни кабела. А? Въртни си кабела. А, така по-добре ли? Да. Мале, аз съм някакъв тук технишен. Ако от когото се случило, нещо е прекъснал никого? Мисля, че просто имам проблем с Жак порта, където е. Ага. Не самия порт. И аз мисля, че имам един проблем на порта на един. Мисля, че просто пълно време май, защото разсипах Айриан върху него май. Не, вероятно. Не знам дали беше Айриан, даже не помна. Да, мисля, че беше един Айриан от Сърбия, един много гъст Айриан. Той така е направен. Пило ли си гъст Айриан? Да. Какъв ерян предпочиташ? Нормален или гъст? В смисъл, това, такъв рядък или гъст? Да, рязкия. И аз предпочитам рязкия. Много по-хубав въпрос. Ети се бъзи! Ети се бъзикш! Дедлок! Стекни се малко в кръста, бе! Майко ни! Токсик да бъде малко. Ако Deadlock не изглеждаше все едно всеки ден бих я турмозил, то човек щеше да изяде много тежки обеди току-що. Ме, аз умете го. Deadlock ли мастера в момента или Гейко? Гейко. Не, тука са! Не
Насрака мая, насрака мая. И мин. Ай, ду, арс, и ми два и то. Соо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 о. Дедлок, мале е за малко. Взяли как не може да го цели? На Афка. Къде го? Ама ти ще го цели в главата, но той си мърдна главата. Еми... Оле, не как му връзва, не мога. Оле, не. И жета сега какво ще направи? Е това. Сега ще умрат бомбата. Аз кой ти как? Кой е на първо място? Дже... Аз също съм на второ. Защото прожам не може да си оправя DPI. Аре, ще стига мига да направи нещо. Игра с Ghost и Light Armor, ела с мене. Не искам да се чувствам сам. Еми аз съм с Ghost, аз съм с Strong. Ела с мене, чао. Къде? Тука, защото... Ти ще умреш в ужасни мъки. Не, аз пингнах толкова много чума, хора. И най-накрая взех асист. Ами той джета вече виждам как му е да такова. Как имах толкова много килове. Той ми взима моите. Да. Ама джета има 7 асиста, а ти имаш 5. А защо ти имаш 6? Другия 3, другия 6. Това, защото аз влизам... Сделал съм 118 на рейза. Точно пъкчето. 118. След това ме отрепат трима с Арес. И така. Ей, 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 погледни в очите. Погледни в очите категория, погледни в очите категория. Парачно. Няма да паш така получа. Не, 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 бегай, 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 тук са петима. Аз няма занимам. Но тя му зад тях. О, имаш ужин там! Ай, гърби, гърби! Да, съм тук... Господин пища, аз имах оръжи... Как знаеш, поне го разсеях. Това беше жертва. Да, само аз само гледаше. Аз не знам за кой се пуснах. Това, окото, кърпчето. А те ще продължат ли зад най или ще престанат, защото ми писнаха? Ела на те. Не, ела тук на бей, ела ела те тук да минем. Ти мини атка. Аз ще мина от тук просто. Да. Дедик, знам, ги чекаме тук на вратата ли, да знам. Или е тук да минем. Аз ще видя, те тук. Пак са там. Аз сам нямам играч с това рейс, втори път. Уби! Не съм. Ани, уби, дамо се. Те ли? Не, не, той му набих глава, човек. Взела съм... А, не, не съм. Тялото е било. It's Mori! А, била съм трима. А, то дедлога, верно ли толкова сляп? Явно. Мале, това продължава да убия някакви хора, 22 кила си не мога да стигна. На игра прав по 3 пак не мога да стигна. А, лай пак на сето. А, те не бето, същата работа. Просто ти е това много полезно. Каорът Рон, ейха, много лоши думи има в устата на Рейн. Мадай. Оп, видях Сейджа сам да тръгва. Зад нас. Зад нас. Нищо. Айде, изи, изи, изи.
никой не е на екрана тоа. Ни! Един кю! Шпудия! Е, някой ме изпреваря. Кис? Бе, ти имаш баш парица да вземеш вандал или фантом. Не е вярно. Точно са бе. 1900... Не е вярно. Не 1900. Виж ми парите, виж ми парите. Нямам пари. Ама ти, за да си го купиш, ти казах. Имаш точно no, това. Това каш-каш. Ама... Оп, на цето са. Те за първ път не са на, брат. Те за първ път не са на. Ба, да бей. Защото имаме 4 зад тях. Нека. Ай, лека. Ай, лека. 3 кило. Минах ли го? Минахте, минахте. Айде, лека, балот. Да, Джеф. Джефри. Имаме еднакви килове. Умирали сме еднакво. Той мъче повече асисти от мен. Все пак аз съм над него. Да. Как са това? Сигурно има по-малко това. Димич. Да. Каже, знам това как става, като трябва асисти... А, не знам. Също да, аз бия много повече демичи от си... От тук, просто проблема е, че изпуста... аз умирам. Затова мен ме генгбенгват. 4 има е така. А, фака едно изпуста. Мамка му. Толго му го набих за 40. Как ти то... Ай, лека. Пак съм с 3 кила. Аз всека игра правя по 3 кила, бе. Ето, нека така. И как можеш да играе в CS? Никога. Е, между другото, май си подобрих рекорда. Май ще ги направя 300. Надявам се. You have money? Аз съм просто I have money. I have money. Значи оператора го искаш? Не, отляво има това малко. Това беше просто за фона. Какво ми идваш тук с Один бе, смешник? Май това не беше Один, да, Один я. Ай, лека. Не! Исках аз да го бия. Моля те, остейте ми го. Моля ви се. Ти ще опитам. Айде, 3 скила, 3 скила. Трябва ми кажеш благодаря само, ти кажа. Благодаря. И на Геко благодаря, че ми го остави.